Инцидентът става на 16 ноември по обяд на площада в селото. Кметът Чинаси Сюлейман е нападнат пред общината от мъж, който му е нанесъл множество удари с гаечен ключ в областта на тялото. Изтичах оттам към кмета и аз докато стигна, той вече беше нанесъл няколко удара към ръцете, към гърба и кмета си пазеше главата. Хванахме го, аз му изтръгнах ключа и след това го оставях тук на земята. Минути след това 47-годишният мъж е задържан. Касае се за хулигански действия, извършени на публично място спрямо кмет, който в случай въобще няма никакви политически мотиви. Просто битов скандален инцидент. Данните сочат, че инцидентът е възникнал заради търговски обект. Мъжът бил фармацевт, преди около 10 години не успял да спечели търг за общинска аптека. Става въпрос за някакъв търговски обект, който е бил много години назад. Няма дали да има здравословен проблем. С психиката, т.е. че нещо на момента е изключено. Това са разказите, които казват хората от Кирково. Не, не. Няма абсолютно здрав и нормален човек. В момента се води разследване дали извършителят е изпочупил и коледната украса в центъра на града.